Рене Караваш, Хълбоци и Пеперуди, Женет 45. Добър вечер на всички. Да. Тогава е било друго. Баща ми, озеленител, копае заедно с работниците селската градинка. Раждам се, повишават го в гробар. Заравя покойници, вози ги с малка черна катафалка, която спира пред вкъщи. Играем вътре. Първата целувка е в нея. Гонят ни, защото е богохулство. Свиря на пияната ми баба погребалния марш на триола с шарени клавиши. Чакам татко на пейката за питката, салама, сладките от панахидата. Най-върховното съжителство на живота и смъртта. По задушница тичаме между гробовете, с дечурлигата спирам и сричам. Тук почива. Тогава имаше повече място за гоненица, повече шамари. Очите бяха задръстени с улмици всеки ден, сляпа неделя. Сега баща ми е полицай. Рови земята, чопли и разследва убийства всякакви. Аз ли пораснах или катафалката се смали? Сега там има патрулка. Деца няма. Мерси.